Здравейте! Ние българите все търсим алтернатива на по-добро управление. Алтернатива за по-добър живот. Алтернатива, която да ни вдигне стандартът на живот. Алтернатива, която да направи така, че младите хора да остават в България с желание и не просто да се връщат от носталгия за една седмица и обратно да се заминават по чужди земи, а да остават в България, защото вярват, че ще могат да се реализират, ако учат. Но как да учат, ако нямат пари? Как да се лекуваме, щом здравеопазването вече е на такова ниско ниво, че опират до търговски споразумения между пациенти и лекари? Как да оцелеем като народ морално, физически и икономически? Как да запазим своята национална идентичност? Как отново да започнем да се гордеем, че сме българи и да намираме смисъл в това? Отговори на всички тези въпроси дава ето тази книга, озаглавена Планът Сидеров и създадена през 2014 година, когато отново имаше парламентарни избори. Алтернатива има. Въпросът е, че ние българите в своето забързано ежедневие, в което се стараем единствено да оцеляваме физически, но забравяме, че трябва да се съхраним и духовно, така както назад през вековете България, благодарение на литературата, е успяла да се съхрани като народ, като нация, благодарение на своите книги, на своите песни, на своите български народни традиции. В момента аз не ви агитирам, защото страшно много мразя агитацията. Никога, дори и по време на избори, аз не си позволявам да агитирам нито роднини, нито мои приятели. Но когато чувам отляво и отясно думи, и то дори на възрастни хора, както наскоро една баба беше ми казала, съвсем случайно се заговорихме на тази тема, ами, този избор няма. Няма за кого и отново ще гласувам за ГЕРБ. Стигам до извода, че не всички, но една част от нас българите въобще не знаят за какво става въпрос, кой ги управлява, на къде ги води. Въобще не знаят коя всъщност е правилната посока за България. Които обаче и не се интересуват или просто нямат време, както казах преди малко, защото се опитват просто да оцеляват. Алтернатива има. Тя не е нито демократична България, тя не е нито ляво уж социална, уж лява партия, а на действие дясна, но наричаща се, определяща се от хората всъщност като по-малкото зло от сегашната власт на ГЕРБ. Алтернатива има и тя е написана, както казах, още през 2014 година. Планът Сидеров, който е създаден от Волен Сидеров и негови колеги. Какво съдържа тази книга? Няма да тръгна да ви рецитирам точка по точка, но ще споделя с вас едни от най-важните неща, които тук са описани, като се започне от всички правителства след преходът, от първото до днешното, с всички имена на политици, участвали към определени партии, които са били и управляващи българският парламент, по имена, по длъжности и по действия, които са извършвали и които абсолютно всичките до един са били обратно на интересът на България. Това е в началото на книгата Планът Сидеров. След това започва точка по точка план
който според мен, ако се работи по него упорито и не се прави крачка назад, въпреки заплахите, които евентуално би получило едно такова националистическо правителство, според мен България реално може да се изправи на крака. Така че хората един ден да си кажат: да бе, ние успяхме, ние не вярвахме, но въпреки това сега вече се усеща, че живееме по-добре. Ето в това вярвам аз. Не заставам само зад самата партия, не съм симпатизант на Атака заради нейното име или заради симпатия към нейният лидер, въпреки че много го уважавам, защото той е, освен политик, писател, поет, активен деец за една свободна, демократична България, но която обаче всъщност днес тя не е такава. Тя си е останала все така, дори не все така, много повече диктаторска, само че са изключени от дейността на управляващите онези неща, които да работят в полза на българският народ. Така че вместо фалшиви лозунги работа, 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 действително да има реализация, работа и един малко по-спокоен живот. Справедлива съдебна система, справедлива прокуратура, а не бухалка на днешните управляващи срещу неудобните опозиционери. Но какво е описала Атака в тази книга Планът Сидеров? Един от нещата, които ми правят много голямо впечатление е, че Атака иска за бъдещето на България, т.е. за нашите деца, за младото поколение, висшето образование да стане напълно безплатно, както всъщност е било през социализма. Атака иска да имаме отново държавни болници и поликлиники, където здравеопазването да бъде отново напълно безплатно, качествено и достъпно за всеки български гражданин. Но как може да стане това? Тук тази книга Планът Сидеров е споменато, че Здравната каса в момента е един напълно излишен орган, който не действа, така че реално да спомага за запазване здравето на българите, а напротив, затруднява достъпът до качествено здравеопазване. Тук е предвидено, че Здравната каса трябва да бъде заличена при управление на Атака и трябва да бъде създаден здравен държавен фонд за българите, в който ще се вливат пари. Тези пари ще отиват по болници, поликлиники, за лекарства, за операции. Смятам, че няма българин, който да не желае това да се случи. Но вярвам, че има българи, които не вярват, че това може да се случи. Които са загубили абсолютно всякаква надежда. Които съдят дали Волен Сидеров бил пиян в студиото на някаква телевизия. Как гледал, как бил облечен, как се държал, какво говорил. Но не и тези, които са днес във властта, какво вършат. Да, има вече някакво пробуждане в нашия български народ, но дали то е достатъчно да повярваме, че алтернатива има. И тази алтернатива вече е създадена през 2014 година. 1 трилион и 40 милиарда лева лежат в недрата на България под формата на злато. Е описано в книгата Планът Сидеров. Евтин труд, големи печалби за чуждите фирми, износ на пари. Това е днешна България. Средно европейското заплащане е 9 пъти по-високо от българското. Като първа точка от своята управленска програма, като начало на работа, ако Атака един ден бъде на власт, те слагат външната политика.
Защо външната политика? Ами, може би защото ние отново не сме свободни в наши дни и въпреки, че на 3 март честваме освобождението на България от турско робство, днес ние българите, ако трябва да се признаем и да бъдем реалисти, ние отново не сме свободни. Ние сме една колония на Европейският съюз, като конците на нашите управляващи се дърпат от Съединените американски щати. Военен неутралитет искат от Атака, ако те управляват. Не на военните бази у нас. Без компромиси към Скопие, твърдо отношение към Турция, което не означава конфликти, а просто запазване на нашето национално достоинство и отстояване на нашите български интереси. Искания към Брюксел, не раболепие. Истински инвестиции от икономически титани иска Атака за България. Но кои са тези икономически титани? Възможно ли? Кои са тези държави? Това са Русия, естествено наш бивш силен икономически партньор в миналото, през социализма. Русия, Китай, Индия, Бразилия, Близкият изток и държавите, с които сме имали традиционно добри търговски и културни връзки. Нужно е възстановяване на търговските представителства в нашите посолства зад граница, както и съживяване на културните ни центрове искат от Атака, които да имат бюджет и подготвени кадри, необходими за пълноценно представяне на хилядолетната култура и цивилизация на България. Активна наша реклама навън, чрез наши посланици, които да издигат българското на едно високо ниво, в което Атака включва и българския туризъм, като планува за неговото заздравяване и възвръщане активността на българския туризъм, специализирана видеосистема, която да излучва по телевизии и чрез интернет кадри, 24 часа кадри на наши исторически места, археологически находки, които всъщност да привличат туристите със своята загадъчност и със своята своята автентичност. И обратно на разбиранията, че Атака са против българските полицаи, Атака са предвидили една част в своята управленска програма, наречена Край на абсурда полицай без компютър и бензин. Въпреки милиардния бюджет в МВР няма елементарни средства за техника, горива и оборудване на полицията, тъй като приоритетите и парите отиват в посоки извън пряката и същинска дейност. Без повече случаи цигани прибиха полицаи. Българският полицай трябва да бъде защитен от закона, изглеждащ добре и добре платен. Край на циганската престъпност по българските села, като във всяко село Атака предвижда да има по един шериф, т.е. полицай, и създадени от този шериф доброволчески отряди от мъже, които да помагат на този шериф и да пазят редът, т.е. те да са ръката на закона във всяко едно българско село. Здравната каса е излишен посредник според Атака. Тя трябва да бъде заличена при управление на Атака и трябва да бъде създаден държавен фонд на народното здраве, в който реално да се вливат средства, пари, но не от джоба на българите, а от силно развита българска държавна икономика, машиностроение, металургия, нещо, което всъщност вече е било възможно. Атака е твърдо решена да няма ДДС за лекарства и учебници. Да сложи край на аптечните монополи, като има фиксирани цени за лекарствата. Също така Атака на власт иска да въведе безплатни лекарства при раждане, безплатно раждане и безплатно инвитро. Лекарски грижи за всеки българин
във всеки град и най-вече до всяко село. Във всяко село трябва да има болница и тя отново да бъде държавна. Това казват националистите от Атака. Какво още искат атакистите, ако те управляват България? Ами искат да се направи една пълна ревизия на сделките с земи и гори. Пълна ревизия на приватизационните сделки на Иван Костов. Пълноценно субсидиране за българските производители. И възобновяване и подпомагане на българското селско стопанство от управляващите държава. Нов закон за земеделските кооперации. Не на концесиите за язовирите. Агенция за еврофондовете, която много стриктно да разпределя всички новопостъпили пари от Европейския съюз, ако не успеем да излезем от него. Облекчение за българският производител. Закон за селско-стопанската наука. Закон за енергийното земеделие. Нужна е национална земеделска борса, казват от Атака. Закон за земеделските браншови организации. И не на последно място. Осигуряване на износ на продукцията, на българската продукция зад граница. Като първо, следствие от това е необходимо да се преразгледа статутът на България като член на Европейския съюз по отношение на земеделието. Договорът за присъединяване към Европейския съюз, респективно квоти и регламенти, сключен на база параметри и ресурси на българското земеделие в края на 90-те години на 20-ти век, когато възможностите му бяха върнати повече от половин век назад. В този смисъл са необходими преразглеждане, пренаписване и предоговаряне на всички условия за развитие на българското селско стопанство. Като второ следствие, трябва да се възстановят традиционните международни дипломатически, икономически и културни връзки с Русия, казват от Атака, и също така бившите съветски републики, както и с арабските страни. Атака искат България да излезне от споразуменията с Международният валутен фонд и Световната банка. Нещо наистина много трудно, звучи доста трудно. Но вярвам, че не е невъзможно, ако има управляващи, които да слагат на преден план своето национално достоинство и своят национален интерес. Атака искат също така ревизия на концесионните сделки. Одържавяване на електроразпределителните дружества, отваряне на 3-ти и 4-ти реактор на АЕЦ Козлодуй. Реални мерки за подпомагане на малки и средни предприятия, не само на големите гиганти. Националистите казват, България трябва да бъде високотехнологична държава. И още, и още, и още купища, купища полезни предложения от Атака. От лошите атакисти. Повишаване на трудовата заетост. Интензификация на научните изследвания. Изменение на климата и енергетиката. Възможно. Високо ниво на образование. Борба срещу бедността. Атака е също така и за създаване на стратегически сектор електронна държава. За засилване на сектора туризъм. Атака е и за слагане на акцент на управляващите върху технологичното образование. Културата, според Атака, трябва да бъде изцяло държавна грижа. Относно българското здравеопазване, Атака казва, относно българското образование, извинявам се, Атака казва, че в българските училища задължителен предмет трябва да бъде вероучение. Това е предмет за християнската религия. Българският учител, според Атака, трябва да бъде добре заплатен и добре защитен от закон. Не по-малко от 5% за образование и без ДДС за учебници. Висшето образование е качествено и достъпно за всеки, както споменах в началото на моят клип, безплатно. Без такси в държавните висши учебни заведения.
Европейско заплащане за преподавателите, безлихвени кредити за студентите. Какво още казва Атака в книгата Планът Сидеров? България е на първо място в Европа по залежи на злато. Страната ни има 13 000 тона злато в недрата си според изобретените 30 металогенно прогнозни карти от различните райони на държавата. Има доказани милиарди тонове промишлени запаси от скално-облицовъчни строителни материали, перлити, зоолити и мрамори, както и суровини за цимент, които в момента не се експлоатират заради наложения ни колониален режим от Европейския съюз. България е най-богатата на термоминерални извори в Европа. Ние имаме 650 действащи извора с дебит 730 литра в секунда, плюс още толкова извори от нехидроложки сондажи. Златото, медта, среброто и други стратегически метали за милиарди евро годишно днес се изнасят от чужди фирми при престъпни концесионни условия, ощетяващи страната ни. Какво още смята да направи Атака, ако един ден управлява България? Атака ще прекрати незабавно концесиите за злато и редки метали. Със специален закон за природните богатства, Атака ще забрани отдаването на концесии на златните, сребърни, медни, всякакви метални и въглищни залежи на концесии. Същото се отнася и за нефтените и газовите находища у нас, и в Черноморският ни шелф, както и за минералните ни изрови и водни ресурси. Всички български природни ресурси при управлението на Атака ще бъдат изключително държавна собственост, без право на продаване и отдаване на концесии. Техният добив и печалба със закон ще бъдат само български държавни и ще работят за цялото ни общество. Печалбата от тези сектори ще гарантира държавен пенсионен фонд и държавен здравен фонд. Ето ви парите за пенсии и за безплатно българско здравеопазване. За правилното и национално отговорно проучване и добиване на всичките ни природни ресурси, Атака предвижда преобразуване на Министерството на околната среда и водите в Министерство на природните ресурси. Атака казва край на антиприродното крайморско и планинско застрояване. Относно отбраната на нашата държава, Атака предвижда излизане от НАТО и възвръщане на наборната военна служба, т.е. възстановяване на нашата над 30 000 армия, която сме имали през времето на социализма. Много хубави, много интересни като идеи и много полезни, ако се работи по тях предложения, е предложила политическа партия Атака и нейният лидер Волен Сидеров тази книга, Планът Сидеров. Ето ви е алтернативата, която всеки ден, на всеки 4 години преди парламентарни избори, ние търсим отново и отново и все казваме, че няма алтернатива. А тя е събрана в тази книга, стои и събира прах в централите на партията.